Какво става, YouTube? Аз съм Ханзо. Днес ще играя Assassin's Creed 3, епизод 2. Това е място, където вчера стигнах. И трябва да влизам тук. Това мисля е втората мисия. О, тук изобщо не знаех какво да правя. Трябваше май да си взимам оръжие. Трябва да взема нещо от тук. Моля да си вземате нещо. Добре. Ти ли е то? Не, ти яре. Бай Sword. Sword, аз трябва да си взема Sword. Его, нормал Sword. И сега какво имам го? Готово. Най-накрая. О, ще яздя кон. Ще яздя кон. Как се качва на коня? Как да се качиш на коня, бе? Его. Трябва да следвам тоя. Не. Върни се. Чакай, това е много трудно. Язденето на коня е много трудно. Ей, бати, якото е да яздиш кон. Като задържам десен бутон, мога да тича бързо. Това е много яко. Трябва да следвам това пред мене с коня. Бегай, бе, човек. Маля, този човек щях да го убия. Той се блъска хората без да му пука. Бах ти пича. Ей, бегай, мажено. Аз тук ще ги изблъскам всичките, бе. Аре, докъде трябва да хода? Добре, че поне съм на кон. Old Spice. Как се слиза от коня? Ясно ми е как. Сега какво трябва да правя? Escape. Нещо ми излезе за escape. Добре. Бегай, глупи. Сега какво? Някакъв удивителен знак имам. Тук ли трябва да влизам сега? О, да. И пак ще скипвам видео, защото ме мързи да гледам. И за да го скипна, трябва да тичам напред. Добре, сега това пак трябва да го следвам. Чакай малко, бе. Никакви настройки не съм бутал и сега се намял толкова близо. Пак ще скипвам, те тук само ще си говорят. Няма смисъл да гледам, те тук само ще си говорят. Тичай. Готово. Сега какво трябва да правя? Къде трябва да ходя? Удивителен знак. Пак трябва да изляза. Така. Сега какво? Не мога да го скипна.
Какво трябва да правя с това сега? Тук ще минавам сигурно някаква мисия и пак ще скипна, защото прекалено ме мързи да гледам, защото те само си говорят, аз какво да гледам клипчета. Q. О, с Q ги стрелям. О, патякото. Не се вижда от тука. Какво става тука? Нищо не виждам. О. Мене ще ме убият, бе. Къде съм аз, бе? Какво става тука, бе? Аз съм тука. Ето ма. О. Минах го. Сега пак ще скипна. Сега какво? F. Какво прави F? Що ми прави? Гледам по-близо. О. Трябва да стрелям. Б. 8. Кил. Кутия. Чуй, няма го скипвам, айде. От мен да мине, няма да го скипвам. Ей, те ни хванаха. Да видим какво ще стане, като не го скипна, не ще си дърдорат. Really, nigga? Какво ще стреляме ли, бе? Щатник, айде стрелям. Айде, ти няма да го скипвам, айде. О, всъщност ще го скипвам, аз да не съм болен да ти гледам тук някакви клипчета. Какво? О, сега ще ги обирам. Взимам си парички. Ха-ха. Взех си парички. Айде, сега на къде трябва да ходим. Fast walk, ще хода бързо. Надминавам ли това нещастник? Надминавам. Сега какво? О, но!
Щом Assassin's Creed е с вас, момчета, не се преценяйте, няма да умрете. Освен ако не е част от мисията да умрете. Каручка! О, шит. Рано, що не мога да стрелям. Що не мога да стрелям, нали 8? Кил. Не искам кил, що не мога да стрелям. Не бе, ти лут ли си, бе? Айди. Нали с кил се стреляш? Скрий се тук. Скрий се, бе. Как да се скрия сега? Аре, бе. Що не мога? Що не мога да стрелям сега? Знаеш какво? Е така. Така ми е по-лесно. Да ги убия, вместо да седа там, да се чудя как се стреля, защото нали с... Опа. Защото нали с крито се стреляше, бе. Бах ти лъщите нещастни копелета. Откачени контроли долни. С тези пичове само си ходим. О, ти го знам. Как се влизаше вътре в... О, майко! Хайде!
Абе, скъсах ги, бе. Така го правя Асасина. Все пак ще трябва да скипвам някакво клипче. Може и да го изгледам. Аре да го изгледам. Не, ако го изгледам, ще отнеме клипа много време. Тъй. О, минах мисията. Тук има още една мисия. Тия нещастници. Мога да ги убия тия нещастни копелета. Но не, няма. Аз съм Freeroom. Assassin's Creed Freeroom. Дай, мъжека. Той скача по покривите на всички къщи на земята. Искам да се кача на комина. И да изпише Assassin's Creed. Дън, дън, дън. Дън, дън, дън. Yeah. Ето ги. Те не ме виждат. Е смисъл. Нищичко. Те даже няма да подозират, че аз ще ги убия. Айде, скъсах ли ви, бе, нещастни копелета? Скъсах ли ви, нещастни копелета? Копелета, Така, мисля, че това беше. Да кажем, благодаря, че гледахте този клип, хора. Ще качвам още доста клипове на Assassin's Creed, защото като гледам много ме кеф в тая игра. Assassin's Creed 4 обаче по-яка, майтата си много добра. Това беше Assassin's Creed епизод 2. Благодаря, че гледахте този клип и до скоро.